Добро утро, 4 май, понеделник. Започва новата седмица. Не можах да си почина поради една голяма глупост, която добре, че се оказа, че е глупост. Сега ще ви разкажа. Той излезе на мене си да разкажа, да ми обеца за окото. Не мога да спа вечерта. Събуждам се в 12 и не става. Не става първия ден, петък за събота за неделя, никакъв сън. Събуждам се и до сутринта седя и играя с телефона, връзкам на телефона и не става. И към край нещо се обърка заради тази инжекция за кръста. Защото там пише, че не трябва да се ползва от такива хора, които имат пресен инсулт. Моя не е пресен, нали? Ама все пак, викам край, баби са майката, пак както преди. Разсипам се живота, викам. Неделя вечерта, вчера, с нощи, пак същата работа и аз вече се качам горе при майка. Викам, нещо не е тъмно да работа. Викам, няма да мога да изтърпя пак наново всичките лекарства, всичките болници. Няма да и не искам да вземам, викам, тежки лекарства за сън. И тъй, куми штукна, аз бях и казал преди той да ми докара апарата за кръвно, меря кръвното 180 на 90 пулс. Как да спиш? Аз през деня отивам, затварям очите, искам да лежа, той не ми дава да легна. Искам да стана веднага. Стига, към тук нещо, към терполя съм, викам колко време ще изкарам така. Вече се бях предал, викам край, отидах, влакъла ми заминава и трябва да се обитурясам някъде и толкова да не се мъча, да не ставам луд, нали, не искам да ставам като хората на това, дето ги виждате, лудите, защото ти си барява, но то си губиш разсъдъка, като си загубиш съня. Да ви кажа честно, не знаете кога е ден, кога е нощ, много отвратително. Се бях предал да си отивам, да. Към край и с нощи осъзнах се, една половинка хапченци за и една четвъртинка за пулса. Забрах как се каже, и за бързо сваляне, но половинка взех си да мога днеска да ида на работа. Прибрах се, затворих очите. 2-3 часа последно чух ми изпилка часовника на ръката и после сънувах на 2-3 пъти по малко къси сънче. Викам, можело да сънувам пак. Сънувах, още че двата бяха кошмарени, ама имаше и два хубави. Както и да е. Това е един урок, значи търпение, за малко да направя белата заради едно кръвно. Ако и днеска не бях разбрал и пак продължаваше да ходя с кръвното и ми се отрази на разсъдъка, щях да направя сериозна бела. И затова лек ден ви желая на всички. Аз не можах да си почина събота и неделя, но ще гледам да наваксам през седмицата. Обичайте се и внимайте, пазете си здравето. Живи и здрави! И лека седмица!